Каква страничен ефект. Ще го такова ми вика веднага Сарагозан. А такова ми Сарагозан, след това ми затвори дясно в око. Той вика, но това много странен ефект. Какво с тебе, бе, за първи път удря в очите. Чай, ще такова ми с антибиотични някакви пастички. Такова ми с антибиотични пастички. Сега се дойде да му присъпуши дясното ухо. Той вика, какво правиш ти, бе, то за първи път удря в ушите. Вика, ще направим продухване. Направиха много средно продухване, вследствие което ме звъртяха хански болки в зъбите. И тук вече не издържах там. Как доцент? Маленькия му доцента, фанах дъмачаната с гроздото. Народна медицина и шабурка. Шабуркане с дъмачан. Какво? Шабуркането с преглъщане трябва, това е важно. Доброто, как ще изхвърляме материала? Хората са работили да го направят да стане ракет и ще го фърлиш. След за който обаче изгледа, че приканих с шабуркането, загубих равновесие, паднах и счупих десния крак. И като отидах пред доцента, той като ме видя направо ахна. Вика, ти си чудо на медицината, вика. Вика, първи път вика, какво чудо не съм виждал. Ти вика, дойде с болки в сърцето, а вика, като краен резултат на лечението, вика, постигнахме фрактура на крайника. Ало, вика, доцента, това вика, трябва да го опише. Това вика, трябва да го опише и отиде да пише. От доцент да стане от професор.